Няма повече, Къде са малинките? Къде? Не, това не е за пиене, това не е. Това е водата, където ги михме. Не е за пиене това. Сокчето е за пиене. Червените ябълки солили малина? Не, ей сега ще. Яш малинките, Лиза. Яш малинките. Колко сега малинки имаш? Я да видиш? 4. 4-5. Айде, яш. Една по една. Яш сега. Една. Браво. Сега колко имаш? 3. На 2, 3. 2 ли имаш? 2. А сега имаш 2. Една, 2.